Corro anch'io solo. Хубаво местенце за пикник, барбекю има. А в Павел Баня, чето го в фейсбука, също е такова барбекю го откраднали. Пейчица за сенчица. Какъв хубав дебит има. Казват, че била най-хубавата вода тук. Може, тя балканска, его Балкана, стара планина. Е, тук е нагоре. Че езерци има. И почивна база. Катерушки, люлки детские. Чува се поточето. И водохващане. Явно и за селото. Тръбите. Пейчица. Жабите скачат. Местенцето е чудно. Орехови, дебели сенки. Солена ли е много водата?